И здравейте хора, които ме гледате, аз съм Спит и днес ще покажа как да се направите такъв банер ще е, да. Сега, за това трябва да имате... къде беше? Ето и този Lightroom. Ще има линк в описанието, откъдето да се свалите, няма вирус. Нека го пуснем, да ви покажа. Сега, като ви влезе, имате такива глупости. Като цъкнете, добавяте материал. Кажем, моя материал искам да е такъв. И ето, материал. Сега, за да добавите текст, тук цъкате grab, после текст. Ето ви текста. Сега цъкате на текст. Сменяте с текста, да кажем ще туториал. Правите си какъвто текст искате да е. Аз искам да е Пепси. Сега слагам ето и това. Ето как се получи. Нямам плагини. Слагам още един текст. Ще го махна. И сега ще добавя един друг. Опа, не трансфер. Значи тук ще пише пак. Ще използвам само два Lightroom-а, защото вижте как се получи. Да кажем, аз ако искам на този текст да е в червено, вижте как се получава. И сега ще спада едно кюпче. Далеч го пратихме. Чакайте малко те. Сега увеличаваме го. Даваме го напред. Ето. Давайте го. Ето и ти. Малко го смалявате, колкото ви е текста. И от тук го смалявате. Не. Ето. Така трябва да ви е. Сега да кажем, аз искам това да е ти. Ама не искам това да е ти. Това ще е ти. Вместо червеното ще седи това. Така, сега цъкате тук. Бум, ето ви як текст. Сега цъкате на рендър. Така. Сега тук си имам, нали? Специално напиша. Сейфвам го. Рендваме. То няма да е голям ренд, да де. Все пак. И ето, и сега започва да ви се рендва. Но аз не го искам тъй, общо взето. Вие просто разбрахте как да си ги правите яки текстове. Аз искам моя текст да е така. И това така си. И вижте как се получи.
И така, нека да отидем на сейф. Да, всъщност ще е туториал. Чакате на рендера и гледате как ви се рендва. Така ще се върна като се рендне. Ето как се получи текста. Сега отваряте където сте си записали текста, мой е в папката Intrus и ето, само да заради туториал. Други, които съм правил, ето е това, дето ви казвах. Яки други не съм правил, освен е това 3D. Което много трудно го направих. На Monster. И да. Сега ще се направя интро. Само да отворя камтазията. Така хора, ето че се върнахме с... това бе. С камтазията. Аре бе, влезам. Интрус, къде беше Интрус? Къде беше текста? Искам да е HD. Че пише туториал. Сега. Сега нямам време да го правя с Sony Vegas. Чакайте. Това. Така ето. Сега. За да се направите по-бързо. Чакайте. Опа. Не груп. Добре, грешка. Да кажем, ще...
Ще го направя. Само че ето и така трябва да се отрежи. Да, добре. И ето сега да го направим. Туториал. Извинявам се ако съм казал банер. Исках да кажа, че нали е як текст. Ще спра докато се не... Да. Ето че се рентна. Лагна. Така, тук съм исках лага да се оправи, но не се оправи. Нека пак да отворим. Така, ето че не зарежда. Така. В нея се занимавам. Туториал и ето как се получи. И те може да направите интро. Само че с ефекти. Аз нямам сега, нали, вижте как ми е бъгната Сонито. Хайде бе, Сони. Съвърна като се пусне. Така, хора. Вижте ли? Сега. Ето, гледайте сега, като сложа текста, мекста. Къде пише туториала? Я. Ето, гледайте как ми е бъгнато това нещо. Чакайте. Махай го това, бе. Абе. Чакайте. Аре, бе. Ба, малко ти. Тук ти, дефолт. Ресето, но няма. Така, виждате как ми е бъгната, просто не мога да слагам ефекти и да начало, защото клипа ще стане 15 минути, няма да го кача. Айде.